Преди 4 години Иво Атанасов каза нещо за "Има такъв народ" и днес думите му звучат стряскащо актуално. Аудита, аз искам да ви кажа следното. В близката седмица сте изправени пред съдбоносни решения. Съдбоносни решения, които ако послушате Тошко Йорданов, вие ще се срамувате не от тези хора със сълзи в очите, които ни изпратиха в този парламент, за да счупиме, изчегъртаме и да махнем този модел. Вие ще се срамувате от поколенията си. Вие ще останете в историята като предателите на демокрацията, като предателите на България. И за да ви обясня и да падне още една опорка на двама от служителите на Тошко Йорданов и да се разбере двама от служителите на Слави Трифонов и на техните господари, и за да стане ясно защо Иво Атанасов не е бил и никога няма да продаде кауза и битка, в която е тръгнал, ще ви кажа следното. Обвиненията са, че сме купени от премиера на България половина, 1-2 милиона, че са ни обещавали постове, не са верни. Това са опорките на този служител, който винаги е бил обикновен служител при Слави Трифонов и сега си е помислил, че е властелина на пръстените. Не е, хора! Господин Ангов! Не! Господин Ангов! И ще ви обясня защо. И ще ви обясня защо. Аз съм обвиняван от тези хора, че съм предател, че съм се продал за постове или за определени парични суми. Вчера двама колеги от парламентарната група се срещах с тях, дойдоха при мен. Първо, секретара на партията Виктория Василева. Аз съм честен и откровен и ще ги кажа тези неща. И дойде. Тошко Йорданов ме изпрати при теб и каза: ако искаш да се върнеш, каните един предател, подлец, да се върне при вас ли? Следващия беше колегата Момчил Иванов. Иво Тошко каза: ако искаш да се върнеш. Колеги, Тошко Йорданов ще ви превърне в национални предатели. Предателите ще бъдете вие, предателите не сме честните, достойните и смелите хора. Ние петимата, които напуснахме тази партия. Ще се срамувате и това петно ще ви тежи цел живот. Ако срещнете Тошко Йорданов на улицата, какво бихте му казали? Напишете в коментарите и споделете видеото, за да видим колко хора мислят така.